с този на ЦСКА. Засилва се Маркиньос, изстрел. Твърде силен и неточен. Над напречната града премина. Да е в наказателното поле. Центриране. Там се разминаха няколко футболисти. Георги Кабаков видял да разберем какво се случи при центрирането на Бълджийски. Ето е позицията на Бранеков. Сам се удари Александър Бранеков в гърба на Стиван Петков. Държи се за рамото, дано няма нищо сериозно с него. Владимир Иванов дава последни указания на Рум. Може пък Нико Джурджо и да застане като ляв бранител. Той може да играе на тази позиция. Сега ще разберем. Ето го изпълнението на корнера. Георги Петков излиза, успява да боксира топката. Разбъркването в пенала продължава. Високо вдигнат крак имаше тук нарушение. Божидар Васев не прецени летежа на топката. Много накъсана игра наистина. Ето как посегна Божидар Васев, твърде болезнено. Беше извън наказателното поле посягането, иначе това щеше да е дуспа. Сега само пряк свободен удар. Кръв по лицето на Чипев. Не вложи умисъл в действията си. Атака на Монтана. Поредното центриране в наказателното поле. Там много хубав удар. Топката се отбива в напречния стълб. Прекрасна възможност. Още веднъж. Това акробатично изпълнение. От друга гледна точка. И гредата помогна на Георги Петков. Да, докосна мисля, че топката Георги Петков. Нищо за белите. Меко центриране в наказателното поле. Там кратко разбъркване се получи. Дали това няма да е гол? Не. Помня да се разпише. Нямаше и засада при центрирането. Вижте, ето тук как топката малко случайно попадна в Ивайло Димитров. Но ъгъл пред него бе прекалено малък и защитник на Монтана го затвори на време. Така Ивайло Димитров не можа да отбележи. Добро центриране на Бълджийски. Тук се получи рикошет и решителен шпагат в последния момент. Това е много опасно. Янис Карабельов напредва. Има в себе си опция в дясно да подаде към Сердеров и все пак топката щеше да стигне до него. Янис Карабельов е спрян. Трябваше Сердеров успя да му подаде. Карабельов имаше достатъчно терен пред себе си да напредне. Ето тук си поведе лошо топката. И това позволи реакцията на Иван Михов. После и Тихомир Трифонов се намеси срещу Карабельов. Футболистите на Славия остават прекалено големи пространства. Сега Георги Петков сбърка фатално. Не до там. Пропуск на Стиван Петков. Грешката му щеше да е фатална, ако топката се бе озовала в мрежата. Поцени това положение 40-годишния Георги Петков и за малко да бъде наказан. Ето как сбърка Стиван Петков, пресече този пас и след това силният му шут не попадна в цел през първото по време. Да видим как ще бъде през втората част. Подаване сега, това е възможността за Славия. Няма засада. Христо Иванов, прекрасна. Изявам него засада нямаше. Или пък има. Не съм сигурен дали Шоко не покриваше. Спорно положение. Но Христо Иванов, ще видите колко добре реагира. Излезе без да извърши нарушение срещу Ивайло Димитров. Много лошо си поведе тази топ. Помогна на Христо Иванов. Да видим дали обаче нямаше засада. От тази перспектива ми изглежда, че Шоко покрива засадата. Линията на терена показва добре. А и виждаме, че страничният съдия от далечната страна имаше и добро подаване на левия фланг, където Даниел Генов сега получава топката и шутира през центъра, защото Даниел Генов бе намерен. Той без да се колебае. Центриране на близката града. Опасност. Омар Абут надскочи всички и отправи удар с глава. За негово съжаление неточен. Началото на тази атака. Сердеров към Пашов. Той центрира с едно докосване. Внимание! Иванов. Още веднъж центрирането на Пашов. Излизането на Христо Иванов. Божидар Васев вече бе отправил удара с глава, когато се стигна до единоборството. Така че за дуспа и дума не може да става. Атанасов. Добре в наказателното поле. Успореден пас на голината. Маркино след това от движение не можа да хване тази топка от Омар Абут се намеси по много добър начин. Докато гледахте повторението, Маркинос подава в наказателното поле. Андреас Васев! Твърде слаб удар. За това, че оставиха пространство за включване на Андреас Васев, който бе намерен от Маркинос.
матч. Противата на Джурджо 1 на 1. Продължава Андреас Васев. Центриране. Удар с глава и спасяване на Георги Петков. Прекляваща. Първо с начина, по който Андреас Васев успя да се справи с съпротивата на Джурджо. Центрира топката към непокрития Петър Атанасов, чийто удар с Кинюс бе част от ЦСКА, а и от Локомотив София. Центриране на писката града. Удар с глава. Христо Иванов спасява. Опасността обаче не е преминала. Още едно центриране. Топката бе избита буквално пред голлинията. Шанс се озова в наказателното поле. Още веднъж удар с глава на Ивайло Димитров. Чудесната реакция на Христо Иванов. Отново Ивайло Димитров опита да реализира и тук, ако не беше Чипев, който изчисти от голлинията. Резултата щеше да бъде открит. Първият случай, в който Христо Иванов се намеси подобаващо след това, и при втори опит Ивайло Димитров бе близо до гола. Тук бе прехвърлен Христо Иванов. Търси позиция за да стреля. Затворене. Назад към Чипев. Той шутира. Не точно. Как може такова? Не. Добре се освободи Балджийски. Ще успее да изпрати успореден пас на голината. Христо Иванов спасява. Продължава разбъркването в наказателното поле. Джур. Състава на Монтана с 10 човека. Още веднъж на месте на Христо Иванов. Пред... Финт на Шоко. Сменя посоката. Хубав пас на Шоко. И това е гол. Монтана повежда в важни моменти, дори и Дуспи, но ето колко добре сега успя да се промъкне и след ниския пас по тревата на Шоко изпрати топката в мрежата на Георги Петков. Този път нямаше какво да стори вратара на Славия. Тръгна да вдига ръка за засада, такава обаче нямаше, защото Маркиньос изскочи от дълбочина. Нямат много време на разположение гостите, ако искат да се доберат до равенството. Центриране в наказателното поле. Христо Иванов този път се поколеба и това е гол. Слави изравнява вратата на ето този човек, Христо Иванов. Ето центрирането. Рикошет е в Ивайло Димитров. Малко случайно топката попадна в Йомов Сердер. Сердеров успя да центрира. Михов увисна. Ивайло Димитров без да иска успя да отклони тази топка. И пред ръцата да бъде отнета. Омара Буци извиси във въздуха. А след това възможност за Балджийски. Удар на Балджийски. 2-1 за Славия. Обрата е пълен. Ранни грешки в края на матча за отбраната на Монтана. Ето как Ивайло Димитров надскочи Михов. Балджийски след това шутира по диагонала в обратния ъгъл на вратата, пазена от Христо Иванов. Тук Михов бе прекалено статичен, позволи на Ивайло Димитров да отклони. Първи успех през сезона. Много нерви скъпи Георги Петков, но сега може да се усмихне доволно и да прегърне младия Петко Христов. Този фен на Славия, който се оказа единствен в